сериозни части, причина на съдебно дело за специално нещо. Божидаре, не се качва така. Но по-важният въпрос е защо не е разпитан като свидетел този човек, който излезе и... Аз не съм, че ви проблеми. Защо се качва на масата, Божидара? Може да се свика такава дискусия и да бъдат зададени въпроси към президента и мисля, че той ще отговори. Както министри анализите казват, че макрорамката за 2011 година е не само грешна, тя е несъстоятелна. Затова е първата част от управляващата. Защото гръста и казва, че да бъде Шади, вярвам, че си много добра тата. Тези хора не правят реформа за това, от тук нататък. Това е така и е. Една информация, новина от Национално партийно събрание. Тя е обезглавена така. БСП е на една стъпка противник на управляващите. И вие, господин Атанасов, Какво казваш, Божидар? Кажи ми чао. Кажи му чао. Кажи му. Изплези му се. Изплези му се. Влягай, изплези се нататък. Това ти ще слази до мазето или?